GRX. Можете да си закупите геймърска конфигурация или периферия от desktop.bg. С код на Upcleaver получавате от 3 до 6% отстъпка. С това помагате на мен и канала ми. Здравейте, машинки! Здравейте в поредният епизод на Clash of Clans. Много епизоди на Clash of Clans станаха в последно време, обаче можете да видите моите малки сладки хокчета. Много е важно да цъкнете ето това тук в Events, защото имаме Hog Rider Event в следващия 1 ден и 22 часа. От 40 Dark Elixir хоговете са на 4. И трябва да използвате поне 8 хога. Значи 8 хога и някаква друга армия. И да направите поне една звезда. И ще ви даде 30 джема и 300 XP. XP е, да. Но аз ще използвам само хогове. Значи, можете да използвате минимум 8 хога и останалите армия да ви е нормална. И като ви се напълни прогрес бара, ще видите джемовици и XP. След 1 ден и 22 часа започва One Gem Collector Boost. Ще бъде лудница, пичове. И на първия ден от Clashmas, след 1 ден и 22 часа, ще има подаръци. Не знам, но нека влезем в мултиплеер батъл. Вие ще се почудите защо the fuck моята база изглежда така. Защото се опитвам да направя... Пичове, ще направим мазъл. Ще направим мазъл. Така. Hog Rider! Ще успеем ли да вземем едната звезда? Дали ще вземем едната звезда? Кажи ми, че ще вземем едната звезда. Леле, пичове, това е пълна лудница. Това е абсолютно пълна лудница. Само хогове. Вау! Това е супер яко! Значи, не знам какво се случва, обаче това е супер добро. Значи, само хоговици. Пичове, само хогове. О, кажи ми, че сега ще бият Кинга. Леле! Пълно мазъл! Хог! Това... реално ми казвате, че аз ще се задържа в Кристал по този начин. Защото аз ви казах, че не желая да се задържа в Кристал, защото не мога да фармя както трябва. Но както виждате, само хогове. Ние направо пръснахме кочината. В смисъл, хоговете са... Вау! И дори това са първи левел хогове. Дейм! Това е някаква пълна лудница. Това е абсолютно пълна лудница. Ще го три старна с хогове. Вау! Не мога да повярвам. И видях в коментарите на предния клип, хората ми казват да използвам Go Wipe за моя левел, за моя Town Hall левел, но много е скъпо. Аз имам да апгрейдвам супер много неща. Така че ще дропна надолу най-вероятно. Обаче тия евенти са брутални. Ако не сте използвали хоговете, трябва да имате минимум 8 хога. Цъкате там отдолу в дясно и ще видите за какво става въпрос. Дем! И толкова хогове останаха, вижте ги. Ту-ду-ду-ду-ду. Благодаря на хората също от предния клип, които ми казаха как да приближавам и да отдалечавам камерата, и това ще бъде 3 стар за Hog City. Значи не е Lob City, а е Hog City. Затова нека... Това е, пичове. Сега се събираме бонуса. Събираме си бонуса и продължаваме да цепим с хогове. Quick Train. Яко. Така. Не знам дали имаме... имаме рейдж спелове. Взема да си бусна бараките или? Ами, ще ги бусна. И влизаме в следващата битка. Кинга ни. Жив ли си, Кинг? Ей. Така. Този сплаш дефенса му... Дали е добър? Ами, пичове, ще се видим след малко, когато ми станат готови рейдж спеловете, защото не искам да пада. Виждате, че някой ни е пръснал кочината! И тук виждаме използан един дракон 16 валки. Това е било интересен реплей. Нека да го погледнем. О, валките идват! Така. Ще бъде интересно в центъра. Така, той ги хилва. И...
Рекнахаме. Но сериозно, няма абсолютно никакво значение, пичове. Сега ще влезнем в битка с нашите хоговици. 26 000 за репер. Така ми се пада. Не мога да трейн на нищо. Буснати са ни бараките. И да видим. Мисля, че тази армия е добра. Така. Давайте, хогове! Давайте, мъже! Ле-ле-ле-ле, това са... Ле-ле! Пичове, това са балони! Това са балони! О, майко мила! О, майко мила! О, боже мой! Пак ще се усерем! Не! Защо имаш клан кесъл, бе? Ле-ле, майко! Ле-ле, майко! Пръснаха ни от бой! Пичове, така не се прави атака. Е, така се дропва. Обаче, виждате, имаме още хоговици и имаме още спеловици. Затова ние няма да се откажем. Вижте, така, events, имаме една атака. Train. Значи, quick train. Дайте хоговици. Никва жал за хоговете. Така, трябва да намерим някакъв тежко ръшнат пичага, който да няма клан кесъл. Нямаш клан кесъл, нали? Сплаш дефенса му е там. Имаме два рейджа. Този дали ще бъде подходящ? Изглежда ми като подходящ, но може да намерим някоя по-мъртва база. А, не! Това не е мъртво! Това е живо! Жив съм, бе! Колко взимаме от Преслав. От думите на А, ти имаш ексбъл. Изобщо не искам да си говоря с тебе. Този му е много спредната базата, има бомби и работи. Знаете кой е най-големия враг на хоговицата? Giant Bomb. Giant Bomb е най-големия враг на хога. Ако можем да им изнесем сплаш дефенса, ама тоя сплаш дефенс целият е... Значи имаме една успешна атака и другите две се провалиха. Обаче ние го правим това нещо за фън. Мен ми е ясно, че така не се играе с хогове. Обаче просто исках да направя само хогове, защото си ми една от любимите единици. Чудесно. Така. Ще дропнем един рейдж и ще има тежко хоговня. Така, тежка хоговица. Браво. Ще дропнем един рейдж тука. Още. Дайте, момчета. Дайте, хогове. Така, добре, отнесохме го и този. Трябва да отнесем ето този сплаш дефенс. Йес! No spells left, добре. Ма не е добре това. Давай. Трябва да успеем. Дайте хогове. Добре, Кинга се опитва да ни убие. Обаче, са Кинга си отива. Атка. Е това. Easy fucking mode. Е това, пичове. Намирате умрела база и спрайте кефа с хоговете. За без пари. Те реално 30 хога по 4 са 120 дарк. За който не атакува днеска. Днеска трябва да се разцепите да атакувате. Ама той от Кинг нещо ни десимейтва. Господин Кинг, не дай така, не бъди лош. Не бъди лош, Кинг. Е. Така, Кинга вече не знае какво му се случва. И това е. О. Дали ще се качим? О, затова обичам голда. За да го тристарнем мазно. Ей, той сега ще почне да ни бие. Не ми бий хоговете, животно. Така. Убийте Кинга! А, йес! Така, добре. Ами, от тук нататъка просто трябва да изчакаме. Виждате, има... Те са му в помпите. О, хоговиците. Хоговиците се разцепват. Ето току-що се изби атаката. 40 по 4, 160 елексирни трябва да имаме. 160 дарк струва нашата атака. Което е супер яко. Защото ще получим изи 30 джема. Нека да видим.
Ей, ма те трябва да бягат до другия край. Те трябва да бягат до другия край. Дали ще стигнем? Дали ще стигнем? Давайте хогове, давайте мъже! Оу шит. What? Пичо, ние няма да стигнем. Не, ще стигнем. Ще стигнем ли? Давай, вижте прасето. Вижте за Коледа, коледното прасе. Рект. Get fucking wrecked. О! Това беше толкова фейл. Това беше... Ама ние няма да получим дарк. Естествено, че няма да получим дарк. Плач. Просто ви казвам, че плач. Така. Нека да видим какво ни остава пичагата. А той ни остава и дарк. Благодаря ти! Подаръци. Ще паднем надолу доста в трофеите. Защото така трябва. 125. За колко време са ми буснати бараките? Още 15 минути. Quick train. Train the shit out of them. Така. Значи, да повторим отново. Трябва да отидете долу. Ето тук. Отивате на events. И виждате, че Хога е дискаунтнат. Отивате си в казармата или натискате train тук и той ви показва коя е дискаунтната единица. И почвате да атаквате с Хогове. Минималният брой хогове, които може да използвате е 8. Не е нужно да нападате като мен с 30 хога. Нападате, след което отивате и прибирате своите 30 джема. Трябва да направите 3 победи, т.е. дори 3 пъти 1 star, няма проблеми. След 1 ден и 22 часа виждате 1 gem collector boost, всичките колектори, 1 gem, very good, ще се бустват, яко ресурс и... След един ден и 22 часа започва First Day of Clashmas. Не са написали Christmas, Clashmas. Така че, машинки, качвам този епизод, за да ви кажа, нападайте мъже, хоговете са живот. Аз умрях и така, не ми стигна една сградичка. Една за 3 старо, няма проблем. Падаме в голд и падаме от кристал нарочно, защото трябва да апгрейдвам супер много неща. Както виждате, има един Idol Builder, така че трябва да папкаме. Благодаря ви, че гледахте, аз бях Noob Cleaver и ще се видим в следващия епизод. Peace out!